Добър ден! Добър ден! Представете се! Казвам се Явор Вартинков. Собственик съм на фирма Бластин, която се занимава с отоплителни газови инсталации. И освен това съм търговски представител на Байон за България. Благодаря! Какво бихте казали за нас, на вашите приятели? За идея, по-конкретно Марк де Турк и за Даринка, мога да кажа само хубави неща. Но откакто се запознахме с тях до момента, което е много кратък период от време, за 6 месеца горе-долу, те ми помогнаха доста да се справя с тежки задачи за мен. Така че това, което бих казал моите приятели е, ако имате проблем, ако се чувствате като пожарникари и не знаете какво да направите, свържете се с тях, те имат какво да ви кажат и с какво да ви помогнат. Много благодаря за хубавите думи. А какво бихте казали за инструментите на Евром Хъбърт? За инструментите на Хъбърт мога да кажа за сега само хубави неща. Както казах, аз ги познавам от 6 месеца. Започнах да ги използвам. И до момента това, което съм приложил и съм направил на практика, виждам, че работи. Надявам се от тук нататък да прилагам още и още инструменти. В крайна сметка да успея да освободя време за себе си и моето семейство. Много благодаря. Пожелавам го и ние. Само трябва да си приложите инструментите, дали? Да. Благодаря. Благодаря.